Той много начетен човек беше, дядо Дончо Данков. Той обичаше хората. У дома непрекъснато идваха хора да го питат, да го разпитват. И той дори с усмивка приказваше, с лека усмивка. А децата много обичаха дядо Дончо да е у дома от махлота децата. То много деца тогава имаше. Те чакаха той да стане и да тръгне към сладкарницата. И се събираха на група момчета, 10 момчета. Щом дядо Дончо тръгне надолу към сладкарницата, те вървят след него. Знаят, че той като иде сладкарницата, ще купи бомбони и ще раздаде на всичките деца. Той беше любимата му среща с децата в махлота. 38 година, мисля, беше се борил в Плевен. Ма не помня точно с кого. Връща се доволен, радостен, че е победил. Аз не исках да го побеждавам. Аз исках той сам да покаже, че не трябва да се бори с мен, за да не страда, за да не го нараня. Тъй. Но той се беше обрекал на борбите. Това му беше стихията в живота. И когато седнахме на масата, той малко говореше за борбите, но винаги нещо ще каже интересно за борбите. Най-много говореше за японската борба с Джеки Сиген, как се искали да го убият, да го уморят. Това е завръщането тук в село, когато вече той е решил, че ще си дойде на село. Иска да види своите и се радва, че майко му още е жива. Защото баща му умира, той не го помни, но баба Яна го посреща с сълзи на очи. Голямо посрещане беше. Като целият Балкан сякаш беше слязал. Мъже, жени, каруци, коне, магарета. Всичко улиците бяха пълни с хора и животни. Всеки искаше да го пипне, всеки искаше да го види. А той горкия със сълзи на очи само маха шапката, кланя се на всички, които бяха дошли. Ама интересно беше, че за него, особено след борбата с японците, или не помня точно, бяха пуснали разни. Че се борил с лъв, че се борил с мечка, че бил по-силен от лъв. Такива приказки, легенди се говореха за него, нали? И хората, които отиваха да го видят и да го пипнат от Балкана, неговите хора, идват със сълзи на очи и викат: че той бил като нас човек, не е лъв. Той като нас. Защото такива легенди се бяха пуснали за него. А той си обикновен човек. Кача се горе на балкона на къщата, любовите му пълни с бомбони и с стотинки левови, и от балкона по главите на децата ръсеше бомбони и стотинки. Те се радват и той се радва с тях. Напуща нашето село на 13 годишна възраст. Причината за напускане е, че бащата на Дончо почива в 1899 година. Баба Яна остава вдовица с 6 деца, 4 момчета и 2 момичета. Петия поред беше Дончо. Един по-малък брат Георги, който почина преди 2-3 години в Севлиево. Братя и сестри вече живи няма. Като дете го е изпращало по-заможни хора тук да пасе през лятото крави и овчици, за да припечели някой лев и за цървулки през зимата. И когато навършва 13 годишна възраст, изва завършва 3-4 отделение, го изпраща в Унгария на градина с по-големия му брат Дени и с зетят им Начо. В Унгария Дончо се оказва много трудолюбив и много силен. Лятото той е работил почти наравно с всички, особено когато са почнали да изнасят зеленчука. Дончо е носил кошови и кошници, каквито други, даже е ходил по 2 пъти, а другите по 1 път, и сента го делят наравно с градинарите. Дават на 500 лева. Той ги изпраща на майка си с бушчичката, която му е вързала дрежките, и остава в Унгария още около 3-4 години. Състоил се Рака Илия Пазвантина и Петър Ганчев, отиват в Америка. Установяват се като докери на пристанището. Организацията обаче ги изпъжда и те отиват във вътрешността на страната. Работили по железопътни линии, в мини, и работили най-после се установява в град Комитет, щата Пенсилвания, в голяма лиарна фабрика. И тук Дончо се проявява със своята сила и своето трудолюбие, казва Петър Ганчев. Докато ние, казва, носим желязно колело двама на върлина, Дончо от двете си ръце носи по колело.
Докато ние, казва, на релса си хващаме по 3-4 човека, Дончо казва от другата страна самичък. В този град комитет пристига американски цирк, в който имало голям борец, Жеф Лоренс. Когато представлението свършва и директора на цирка, обявявайки следващото, казал: видяхте нашия борец тук какви чудеса върши. Има ли някой да му излезе? Дончо излязал, но директора казал: ще заложите $200. Заложили $200 другарите, Дончо излиза, хващат се. Дончо побеждава Лоренс. Тогава наши българи, които се го вдигнуват на ръце, вик до фабриката и го носят до фабриката. Наутрата директора на фабриката го извиква, казал: момче, ти с нощи направи чудо, аз съм възхитен от тебе. В знак на благодарност организатора на борбите в Америка Дейви Хорисон е мой човек и от сега нататък желая ти всичко хубаво. Ти можеш да станеш много голям човек. И действително, той му дава писмо и Дончо се посвещава на борби.